На 8 октомври започват продажбите на новите устройства от серията iPhone 13, а направилите своята предварителна поръчка в онлайн магазина на A1 вече могат да очакват доставка. Смартфоните ще стигнат при новите си собственици с безплатна доставка до всяка точка на страната, без значение от избрания модел. Следващите дни постепенно ще бъдат заредени наличности от новите модели iPhone 13 в магазините на A1 в страната. A1 стартира конкурса «Дигитално училище на България», който търси най-добрите практики, въведени от българските училища. Целта е да бъдат отличени най-изявените от тях, които трансформираха дистанционно обучение във възможност за дигитализация на образователната система у нас. Наградите, предоставени от A1, са интерактивни дъски за обучение, които допълнително ще стимулират учебния процес. Повече информация за конкурса може да бъде открита на a1.bg.